Здравейте, молим преди да започнете да гледате прекрасният клип да харесате него и да се абонирате за канала и страницата Експлозия от най-новите хитове. В противен случай ще ви се спука пикочния мехур и ще ви падне млечната жлеза. А ако сте проститутка, утре ще се събудите без един зъб и 15 косама. Нека да започваме. Настанете се удобно с сок праскова флорина в ръка и царевични пръчици за йобайо. Галин равно илюминат. Името на Галин е от 5 букви. Галин е певец. Певец има също 5 букви. Съвпадение? Не мисля. Галин пее в Пайнер. Пайнер има 5 букви. Време за висша математика. 5 плюс 5 плюс 5 равно 15. 15 минус 10 равно 5. Галин има 5 букви. Галин има песен само за минута. Минутата има 60 секунди. Галин има дуети с 5 изпълнителки. Името на Галин също е с 5 букви. Галин е роден на 12 март. Март е третия месец в календара. 3 са страните на илюмината. Случайност? Не мисля. Още не сте убедени? Ето ви още доказателства. Думите Галин, певец и Пайнер имат по 2 срички. 3 думи по 2 срички е равно на 6. 6 минус 5 е равно на 1. Едно е окото на илюмината в триъгълника. Ай стига бе! Галин илюминат. Потвърдено?